1/2. Щом очакването на хикс е 1/2 и е експоненциално, параметъра е 2. И припомням, че ако хикс е експоненциално ламда, то очакването на хикс е 1/ламда. Какво значи това 2? Ами това значи, че колко човека, ако хората ни идват експоненциално, колко човека средно ще дойдат за час. По-скоро скоростта на идване. Значи това може да се го мислим като 2 човека на час. Това е скоростта на идване. И ако хикс ми е времето до идването на първия, то очакването ще е половин час, защото ще има 2 за час, очакването за първия времето на първия ще е половин час. Така, времето е експоненциално с параметър 2, има записани двама, един от 11 часа и един от 11:30. И се пита колко време ще седи, всеки идва в съответния час, и се пита колко време този, който е дошъл в 11:30, ще седи в болницата, поликлиниката, там каквото е. Какво значи това? Ако прегледа на първия е завършил преди 11:30, той ще си седи колкото му е прегледа, т.е. средно ще седи половин час. Но какъв е проблема? Проблема е, че евентуално прегледа на първия може да е продължил повече от половин час и тогава втория трябва да го изчака. Ако напиша формално задачата, този от 11 часа ще го кръстя във времето, което ще прекара болница, ще го кажа x1, то е експоненциално с 1/2. А пък втория, само прегледа му, той също е експоненциално, а не втора 2. x2 независимо от първото и така нататък. Но какъв е проблема е, че y, което ще е времето прекарано от втория в болницата, то ще е x2, защото толкова ще си му трае неговия преглед, плюс x1 минус 1/2. Т.е. прегледа на първия, ако е продължил повече от половин час, ако е 45 минути, той ще трябва да изчака 45 минути минус половин час. Тук трябва да добавя индикатор x1 е по-голямо от 1/2. Ако x1 е по-малко или равно на 1/2, той ще си чака само x2, защото този първия вече ще си е тръгнал. И се пита очакването на y. Добре, то е очакването на x2 по линейност плюс очакването на x1 минус 1/2 по индикатор x1 по-голямо от 1/2. Очакването на x2 ние се го знаем, дори няма нужда да пише някакви интеграли, нещо такова. То е 30 минути, 1/2. Смятам в часове, защото по-лесно. Плюс интеграл. Индикатора ми е от 1/2 до безкрайност. По тази функция. Хикс минус 1/2 по плътността. Плътността ми на експоненциалното е ламда по e на минус ламда t. Значи тук ще е ламда по e. Ламда ми е 2 обаче. Ламда е 2. Ще се го заместя. 2 по e на минус 2 по хикс dx. И това го смятаме. Интеграл от... Нали миналия път ги писах? Интеграл от e на минус хикста, неопределен, е минус e на минус хикста, а пък интеграл от хикс по e на минус хикста dx беше минус e на минус хикста по хикс плюс 1. По части се прави. В момента го пиша малко на изуст от миналия път. Добре. Тази задача само
да спомена как се прави. Така, за експоненциалното и за Пуасоновите процеси. Представете си, че имаме два източника на нещо. Примерно, ако говорим за някакви каси, първа каса, втора каса, и идват хора на тези каси. И тук да кажем, че идват двама на средно е това, двама на час. И ето тук ми е 1 час. Това не значи, че ще дойдат точно двама, но средно са двама. И всичките, ако имат еднакво разпределение, мисля, времената между тях, ако са еднакво разпределени, т.е. казваме, че времето между двама е експоненциално със скорост 2. Значи тук идват двама на час, ето тук, тук. И тези времена тук са експоненциално с параметър 2. На друга каса идват независимо от първата други хора, които обаче са средно, скоростта с която идват са средно 4 на час. Това е, пак казвам, не значи са 4. Аз ще нарисувам 4 хиксчета, точки. Но нито значи тези са равни помежду си, нито че са точно 4, може да са повече, може и по-малко. Но средно са 4. И тези времена тук са експоненциално разпределени. Експоненциалното разпределение казах, че е хубаво, защото има свойството липса на памет. Тоест, ако знаем, че в даден момент, ако знаем, че сме стигнали до тук и още не е дошъл човек, времето, което ще чакаме, обикновено разпределението му е също експоненциално с същия параметр. Тези времена между идванията са експоненциално разпределени. Експоненциалното в даден смисъл е най-случайното, най-малко информация ни дава, което е хубаво от към случайност. Ако едно разпределение, което е фиксирано, винаги, примерно, случайно разпределение, което винаги е единица. То хубаво случайна величина, обаче то няма никаква случайност в него. И сега, представете си, че тези две каси ги съединяваме на една. И съединяваме хората. Хората тук са идвали от един поток, тук от друг поток или отделно. Сега идват на едно място. Тогава ще направя тази картинка. Това са ми идванията. Тук съм ги направил малко лошо си съвпадат. Сега заедно какво можем да кажем? Ами, като за начало, това можем да го кажем, че средно идват 6 на час. Това е скоростта. От тук са идвали 2 на час, тук 4, заедно са 4 на час. Сега, че времената между тези съответните са експоненциално разпределени, това не е очевидно, но затова пък е хубаво това разпределение. Оказва се, че сега тези времена тук и в частност времето до идване на първия е експоненциално. Ема то с какъв параметър ще е? С 6. Нали? Параметър е скоростта на идване. А пък от тук са идвали с 2, тук с 4, значи тук помежду си идват с 6. Така че това е това, че експоненциално ламда 1 плюс ламда 2 е минимум по разпределение. Експоненциално ламда 1, експоненциално ламда 2. Разбира се, ние можем да си го докажем и формално с някаква сметка, която ще направим, може би следващия път, но е в този файл. Може просто да си разпишете функциите на разпределение и да видите, че съвпадат. Но тук имаме вероятностно тълкуване. Това е хубаво на вероятностите, че много неща се правят аналитично или с някакъв друг математически апарат, но имат и тълкование. Може да си говорим за заговор, може да си говорим за идващи хора и подобни неща.
Да. Защо е минимум? Ами защото взимам времето до първия дошъл. Първия дошъл откъдето и да. Аз както съм го нарисувал така, е от втория, обаче това е случайен процес. Можеше това хиксче да е тук и тогава първия дошъл от двете заедно ще да е хиксче, а не точка. И първия дошъл, разпределението му е експоненциално със скорост, сбора на тези скорости тук. Добре, а какво е Пуасонов процес? Пуасонов процес, хикс t, t ще ми е времето, значи то ще се движи непрекъснато. Хикс t ще ми е бройката дошли до време t. Или за време, до време. Та, ето тук, ако гледам за ето тази картинка, хикс от ето тук е 0, никой не е дошъл, но хикс от 1/2, 3/4, хикс в 3/4 ще ми е вече единица, защото един човек е дошъл. Хикс от 1 ще ми е 2 и така нататък. Това е процес, защото мога да му нарисувам, не защото, мога и да му нарисувам и график, как ще изглежда за първия случай, за този. За първата каса. Значи до този момент, който да кажем 1/2, никой не е дошъл, 0. В момента 1/2 идва някой. Вече сме на 1. Тук не знам колко е, 7/8. Идва втори човек. И така, и това ми брои. Това се нарича Пуасонов, понякога и броящ процес. Това свойство, експоненциалното, ни гарантира, че ако събера един Пуасонов и друг Пуасонов, пак се получава Пуасонов, пак се получава броящ процес с скорост или интензитет, сбора на скоростите тук. Това се разглежда в курсовете случайни процеси. 1, 2. По-скоро 1 дори, който е избран следващия семестър. Добре. Задача 2. Задача 2 е просто примерче за следната ситуация. Ако знаете какво е разпределението, ако знаете какво е разпределението на някаква случайна величина, в смисъл на функция на плътност или функция на разпределение, да кажем плътност, ако знаем f от хикс, то как да намерим функцията на разпределение или плътност за някаква функция от тази. Примерно знаем как е разпределено хикс, е добре като знаем как е разпределено хикс, как е разпределено хикс квадрат. Сега как се прави това? Ще го направя, за по точка ще го направя на ръка. Значи, знаем, че в нашата задача винаги хикс ще е експоненциално с параметър ламда. Хикс е експоненциално с параметър ламда, следователно по дефиниция. F хикс от t е ламда по e на минус ламда t, ако t е положително, иначе е 0. Така че ще добавя тук индикатор t е по-голямо от 0, за да не пиша много. Като за първи път, не първи за днес, ще го напиша като случай. Това значи, че е това, ако t е по-голямо от 0 и 0 иначе. И сега под точка, какво е разпределението на минус хикс? Добре. Прави се на ръка, като си разписвам функцията на разпределение. Гледам вероятността,
колко за y да е по-малко или равно на t. t е някакво реално число. Това е вероятността, замествам си, минус хикс да е по-малко равно на t, което е вероятността хикс да е по-голямо или равно на минус t. Okay? Което е 1 минус вероятността хикс да е по-малко или равно на t. Сега. Тук е с една малка забележка. Аз пиша, че вероятността нещо да се случи, 1 минус вероятността да не се случи. Ама тук имам едни неща, да съвпадат. Вероятността хикс да е точно t. Нали така? Обаче, ако някаква случайна величина, ако хикс има плътност, аз това съм го казал и преди, то вероятността хикс да е равно на която и да е константа, нали, е интеграл от тази константа до тази константа от плътността. Добре, ама това е 0. Нали, интеграл от А до Б, ако А и Б съвпадат, е 0. Така че тук това, което повтарям хикс равно на t е с вероятност 0. Така че това е вярно равенство, когато хикс има плътност. А това е случай, защото хикс е експоненциално разпределено. Това е вярно. Добре, обаче плътността е производната на това, функцията на разпределение. Следователно, плътността, което е производната на функцията на разпределение, което е функцията на разпределение, точно това, по дефиниция. А пък аз го изразих чрез функцията на разпределение на t. Да, тук съм пропуснал минусче. Това излиза, че е минус. Правя производна просто. Това тук по дефиниция е f хикс. Не малко, е f голямо. По дефиниция. f хикс от минус t. Това е равно на минус f хикс прим от минус t. Обаче това е f хикс прим, нали знам колко е? Минус f хикс от минус t. Почти. Лоша тази. Просто, да, не знам дали успявате да ме проследите. Нещата са доста ясни, доста лесни. Не искам аз да ви... Разписах си го, просто получих това, което е по дефиниция f хикс от минус t. И сега искам да му взема производната. Производната му, по правилото за сложна функция, е производната на f хикс, производната на f хикс в минус t по производната на това вътре, минус t производна. Обаче f хикс производната му по дефиниция, но като елементарно следствие, може и по дефиниция, зависи как се дефинираме, е f малко хикс. А пък производната на минус t е минус 1. Така че се получава точно f хикс от минус t. Значи аз f хикс го знам. Това е ламда по e на минус ламда t, само че в минус t, по индикатор t по-голямо от 0. Значи тук пише индикатор минус t по-голямо от 0. Което е ламда по e на ламда t, индикатор t по-малко от 0. Така просто става най-лесно и не се разглеждат случаи,
Пишем индикатор и това е. Какво ни казва цялото нещо? Ами, хикс ми е експоненциално разпределено с параметър ламда. Значи, приема стойности от 0 нататък. Иначе, тези с вероятност 0. Добре. А пък минус хикс ще ми приема стойности от 0 до минус безкрайност. Ами ето. Минус хикс, вероятността да ми приеме стойност по-голяма равно 0 е 0. Значи това съвпада. Примерно трябва да вземем интеграл от тези неща върху минус безкрайност, трябва да е единица, за да е плътност. Добре, аз като взимам тук отрицателни тета, това изглежда добре дефинирано и всъщност ще обходя същите стойности като тук. А пък това се интегрира до едно. Добре, тук просто някакви коментари. B под точка е с 2х минус 1. Ако y е 2х минус 1. Пак ще го направя, ще гледам по-ясно, по-кратко, да не пиша толкова. Вероятността, първо си разписвам вероятността y да е по-малко или равна t, защото това е функция на разпределение, а производната е плътността, която търси. Това е вероятността 2х минус 1 да е по-малко или равно на t, което е равна вероятността хикс да е по-малко равна на t плюс 1 върху 2. Искам да го добутам до този вид, защото това е функция на разпределение на хикс, която аз на теория знам. Това е f от хикс от t плюс 1 върху 2. Правя производна. Това няма го пиша, иначе това производната му е f хикс t плюс 1 върху 2 производна, което е f хикс прим от t плюс 1 върху 2 по производната на t плюс 1 върху 2, което е, това е f хикс от t плюс 1 върху 2 по 1 втора. И замествам с ето тази. Ламда по e на минус ламда t плюс 1 върху 2 по индикатор t плюс 1 върху 2 по-голямо от 0 по 1 втора. Цялото. Това тук може да си го направите. Щом t плюс 1 върху 2 е по-голямо от 0, значи това е еквивалент на t по-голямо от минус 1. Може да се пише и в този. Така се прави на ръка. Такова нещо. Ако го направя за произволна функция, ако g е, това може би на лекции сте го направили, но ще го направя. Ако g е растяща, сега ще видите защо ми трябва. Ако искам да го направя за произволна функция, пиша си p, y по-малко равна на t, е вероятността g от хикс да е по-малко равна на t. И сега аз знам колко е вероятността хикс да е по-малко равна на нещо. Така че, за да си го добутам, трябва да направя композиция с g на минус първа. Има за да съществува g на минус първа, трябва да се изпълни някакви свойства. Като за начало е добре g да е, ако g е растяща, знам, че g на минус първа съществува и е растяща. Така че това нещо ще се запази това неравенство, като приложа растяща функция. G на минус първа от g е хикс. И това под дефиниция е f хикс от g на минус първа t. Следователно, плътността, което е производната на това, ако съществува, тук приемаме такива неща. И сега правя производна на тази функция. Това е f хикс прим от g на минус първа t по g на минус първа t производна.
А пък f хикс прим е точно f малко от хикс. Това е абсолютно същата сметка, която аз правих преди малко, само че с фиксирана функция. Ако g е намаляваща, тогава едно много малко нещо се променя. Това си е това, съгласен съм. Обаче, може да съобразите, че ако g на минус първа е намаляваща, то ние ще искаме не като приложа с g на минус първа, това е точно вероятността g на минус първа от g от хикс да е по-голямо или равно на t. Защото не t, а g на минус първа t. Прилагам g на минус първа. Пробвайте си, мисъл, да, помислете си, това е така. Ако искам тези двете неща да са това да е по-малко равно на това, ако функцията g на минус първа е намаляваща, то това е еквивалентно на обратното. Е намаляващо. Добре, тук много скоби имам най-вероятно. Тук една скоба в повече. Така, това пък е 1 минус вероятността хикс. Това е хикс, не е по-малко равно на g на минус първа от t. Пак с забележката, че тук гледам равното го смятам и на двете места, обаче ако има плътност, тази вероятност е 0, вероятността хикс да е точно някаква стойност. И това е 1 минус f хикс от g на минус първа t. Следователно, f от y от t е f от y прим от t, което е производната на ето това нещо. Което е минус f от хикс g на минус първа от t по g на минус първа t производна. И всъщност g като е растяща, g на минус първа също е растяща, значи това е положително число, това си е положително като плътност, а тук пък, тъй като g е намаляваща, то g на минус първа е намаляваща, значи това е отрицателно и с това минус ще си става положително. Ако g просто кажем, че е монотонна, тези два резултата как да ги събера в един, ами ще кажа, че е f от хикс от g на минус първа от t по модул от g на минус първа t производната. Ако е отрицателно взимам минус, ако е положително нищо не взимам, значи модул. Това е резултата общия, като теорема или не знам. Най-вероятно сте го извели на лекции. Хубаво. Г под точка ще го направя за пълнота. Хикс, ако е Y, ако е хикс на едно на алфа, за алфа по-голямо от 0. Хикса си ми беше, припомням, експоненциално с ламда параметър. Тогава просто ако си приложа ето това, f от y от t, плътността каква ми е? Трябва да видя обратната функция. Y е равна на хикс на алфа, значи хикс е равна на y на 1 върху алфа. Значи обратната ми функция g на минус първа от t е t на 1 върху алфа. f от хикс от g на минус първа от t, значи ще напиша f от хикс от t на 1 върху алфа по t на 1 върху алфа производната. Това е ламда по e на минус ламда t 1 върху алфа. Индикатор. Тук това е в степен, не знам добре си личи.
Така. Индикатор T на 1 върху алфа по-голямо от 0. По производната на това 1 върху алфа по T на 1 върху алфа минус 1. Това е. Мога да напиша като ламда върху алфа е на минус ламда T1 върху алфа по T на 1 минус алфа върху алфа по индикатор. И тук ще напиша само T по-голямо от 0. Защото когато това е вярно, ами когато това е вярно. Добре. Нещо искате ли да питате или нещо неясно? Окей. Една бърза задача и ще починем за 10 минути. Задача 3. Лъч минава от 0,2 към 0,1. Че ето така. Идва лъч и тук се пречупва, като сключва с OY ъгъл тита. Че ето тук се пречупва и се сключва ъгъл тита. Хикс е случайна величина, мисля случайна точка. Тита също ми е случайен ъгъл, който е разпределен равномерно между минус π върху 2 и π върху 2. Ето тук, ако е титата, ето тук, този ъгъл би бил минус π върху 2 с някаква разлика. Тук би бил π върху 2. Ако тита е юниформ между минус π върху 2 и π върху 2, то знаем колко му е плътността. Трябва да добавя някакъв индикатор, че Т е между минус π върху 2 и π върху 2, защото ако не съм там, няма плътност, 0 е. Няма вероятност да съм извън този интервал. И тук трябва да пиша някаква константа, така че цялото нещо се интегрира до 1. И това, както го обсъдихме няколко пъти, трябва да е, не знам, 1 върху дължината на интервал. И тук дължината на това е π. Значи интеграл от нещо с дължина π по константа, значи константата по π трябва да е 1. Значи това трябва да е 1 върху π. Това е плътността. И се пита как е разпределено Хикс. Или колко е плътността на Хикс. И това тук е с дължина 1. Можете ли да изразите Хикс чрез тита? Ако изразим Хикс чрез тита, може директно по предишната задачка дори да го направим. А може и на ръка. Но колко е тита чрез Хикс? Или Хикс къде взима стойности? Хикс, виждате ли къде взима стойности? Хикса ми е точка върху правата. Колкото и далече да искам, винаги има тук някакво тита, което ще ми върши работа. Хикс да е тангенс тита, да. Значи хикс е от минус безкрайност до безкрайност и наистина от ето това триъгълниче можем да видим, че това наистина тук е тангенс тита. Нали, по дефиниция
Тангенс тита е това върху това. Добре, ама това ако е едно, значи това трябва да е тангенс. И така. Добре. Хикс равно тангенс тита. И сега си пиша вероятността хикс да е по-малко или равно. Нещо натиснах. Хикс да е по-малко или равно на t е вероятността тангенс тита да е по-малко или равно на t. Прилагам си обратната функция. Аркус тангенс, която е растяща. Дефинирана е върху R. И сега това дори няма да мисля особено. Просто ще си го напиша колко е. Това е интеграл от титата ми от минус π върху 2 до π върху 2. От минус π върху 2 до аркус тангенс t по плътността. 1 върху π по този индикатор, който аз може да не го пиша, защото аз съм в този интервал. Това е най-много π върху 2. Ще пиша ds. Значи аркус тангенс t плюс π върху 2 върху π. Това е вероятността хикс да е по-малко равна на t, следователно плътността е производната на това. Производната на аркус тангенс е 1 върху 1 плюс t квадрат и имам константа. Една глупава проверка, на която аз си правя. Да видим дали наистина това е плътност. Интеграл от минус безкрайност до безкрайност. От 1 върху 1 плюс t квадрат по 1 върху π dt. Дали е 1? Еми да. Интеграл от 1 върху 1 плюс t квадрат е аркус тангенс t. В граници минус безкрайност безкрайност. Това е точно 1. И припомнянка. Аркус тангенс е един тангенс обърнат на обратно, нали, така, ако гледате настрани. Тангенс е ето така. Аркус тангенс е обратната функция. И в безкрайност е π върху 2, нали, има асимптота. Тук е минус π върху 2. И така. Така че става аркус тангенс от безкрайност π върху 2 минус минус π върху 2. Точно каквото така. Това се казва хикс. Това, което разглеждахме. Ето това, което е ъгъла, дължината на това. Разпределението му се казва разпределение на Коши. И то, аз затова съм написал така задачата, защото има връзка с закона на Коши за пречупване на светлина. Физика. Ако си спомняте от училище, ако имаме две среди, примерно тук е въздух, тук е вода, като минава този лъч, той се пречупва пред някакъв ъгъл фиксиран, който имаше някаква... Зависи от самата среда. Всяка среда си имаше някакъв коефициент на пречупване. Не си спомням точно как се казва. И това се казва закон на Коши. Той може да се изведе и по друг начин, аналитично, чрез вариационен анализ. Идеята е, че така светлината най-бързо изминава разстоянието от тук до тук. Нещо такова. До тази права. Това няма значение. Представете си такава задача, пак светлина минава от среда в среда, обаче се пречупва случайно. Това може да е някакво приближение, ако примерно
Не знам точно какъв е физичният смисъл. Но много неща, тъй като се менят бързо, примерно може да си мислим, че средата е случайна. Нещо такова. И тогава дължината тук при случайно пречупване има връзка с този закон на Куши и мисля, че заради това разпределение се казва разпределение на Куши. То за какво се дава като чест пример? Ами дава се, защото ето им колко очакването на Хикс. То е интеграл от минус безкрайност до безкрайност, от Хикс, малко Хикс, по плътността. Плътността беше 1 върху π по 1 върху 1 плюс Хикс квадрат dx. Ами тук, ако си го мисля малко неформално и кажа, толкова хикс е по-голямо от 0, хикс по-малко от 0, те се съкръщават. Нали, веднъж, ако примерно хикс е 5, нали, тук пробягвам всички стойности. Стойността за 5 е 5 върху 1 плюс 5 квадрат. Хубаво. А стойността за минус 5 е минус 5 върху 1 плюс минус 5 на квадрат и се унищожават и това е 0. Да, но това не е много формално. И идеята е, че ако си взема само интеграл от 0 до безкрайност, този интеграл не е добре дефиниран. Това е проблема. Ако си взема само интеграл от 0 до безкрайност, от това горното, това е аз ще го сметна точно, но няма нужда. Го сметна точно, защото е лесно. Внасям си го това и става точно 1 върху π по логаритъм от 1 плюс хикс квадрат. В граници 0 безкрайност, което е безкрайност. В нулата е 0, безкрайност е безкрайност. Този интеграл не е сходящ и този интеграл не е добре дефиниран. Тоест хикс няма очакване. Защото не е... иначе аз сега се замислях за това, че аз тук хикс си го дефинирах като смисъл дължина, като точно точката. Ако си взема просто дължината, т.е. като имам тук не го мисля за минус 2, примерно за 2, тогава самия интеграл няма да ми е минус безкрайност, а 0 безкрайност и дори ще се получи безкрайност. Т.е. нямам крайно очакване. А тук не е дефинирано добре. Защо се дава за пример това разпределение? Защото няма очакване, а има плътност. Така. Като следствие можем да видим, че закона за големите числа не е в сила, или пък централна гранична теорема, и за това ще си говорим през следващия час. Добре. Ако нямате въпроси, след 10 минути продължаваме. Ако имате, съм тук и ще се опитам да отговоря. Окей. Да продължаваме. Сега искам да спомена двата основни резултата абсолютно фундаментални резултата в класическите вероятности. Първия, това е закон за големите числа, който вие силно сте доказали в някаква слаба форма. Може би ако имат втори момент или четвърти момент, то е в сила. Че имаме някаква редица x1, xn, които са какво писах?
които са независими копия на някакво хикс. Примерно различни хвърляния на зар. Ще допуснем, че имат очаквания. Има очакване, част от хикс, значи всичките имат. Тогава средното аритметично на тези клони, почти сигурно, подразбира се, че клони към безкрайност, към очакването на хикс. И някой казва, че затова вероятностите работят въобще. Ако вземете, примерно правите успех-неуспех, направите 100 000 опита, тази теоремка ви казва, че почти сигурно отношението на успешните опити ще е горе-долу очакването за успех при един. Като хвърлям монетка, всеки път вероятността за тура ми е 1/2. Но защо се получава така, че при 100 000 хвърляния ще очаквам да са около 50 000 визитата или турите? Това е интуитивно ясно и в същото време, ако човек малко се замисли философски, не е много ясно. Но как така? Не знам, странно е. Затова в началото хората са си взимали монетка, разни математици, и са почвали да хвърлят там 1000, 10 000, колкото хвърлят. За да се убедят, че наистина така ще стане, колкото интуитивно да го очакваме, че ще е. Добре, почти сигурна сходимост е почти тази като в анализа. Тоест, това е изпълнено с мярка 1. Значи вероятността x1 плюс x1, xn върху n, да клони. Това вече е клонението от анализа. Това е число, така че ако си преговори, че видите точно какво значи това, това е равно на 1. Тоест, ако нещо се случва с вероятност 1, то се казва, че се случва почти сигурно. Както и преди съм споменал, това, че нещо е с вероятност 1, не значи, че винаги се случва. Не така. Ако имаме нещо, ако примерно махнете дискретен брой, изброимо много точки от един интервал, от 0,1, то мярката на останалия интервал пак е същото. Ако имате този интервал 0,1, си мислете, че върху него големината му е единица. Ако махна краен брой точки или изброимо много, то дължината на тези интервали, ще мога да ги сумирам, мярката на махнатите точки е 0. Така че това, което остава, пак е големината му единица. Та същото е и тук. Това, че разглеждам върху нещо, дето мярката му е мярката на цялото пространство, не значи, че не съм махнал някои неща, някои събития. Обаче те са малко. По кардиналност, може да си го мислите, някаква аналогия. Те са много малко в сравнение с всичките. Това значи почти сигурно. Добре. Това е първият фундаментален числа. Резултат, закон за големите числа. Law of large numbers. Следващия пояснява първия в някакъв смисъл. Че ако използваме ето това означение, хиксен черта, да е средното, не знам дали сте го писали на лекции, дали го сте го използвали, горният резултат може да се напише просто като хиксен черта клони към очакването на хикс, почти сигурно. Добре. Значи имаме, че хиксен черта минус е хикс клони към 0. Добре, обаче колко бързо клони? Това е следващия въпрос, който се питаме, защото има различни скорости, както знаете. И при алгоритмите също. Може да е като 1 върху n, може да е като 1 върху n на трета, може да е като 1 върху n на n-та. Колко бързо. И това ще ни казва, примерно, ако искаме да направим някаква оценка за очакването, което не знаем, ние ще си вземем просто средното аритметично.
Но колко трябва да си вземем мен? На колко копия да си вземем средното аритметично, така че да сме близо до очакването? Ами това ще зависи от тази скорост на сходимост. Ако е бързо сходимо, експоненциално, тогава след 5-6 може и да стане добра оценка, с добра точност, да сме близо. Но ако е едно логаритъм от n, може... Оказва се, че е едно върху корен от n. Следващия фундаментален резултат, централна гранична теорема, да допуснем, че x1, xn са редица от независими еднакво разпределени случайни величини с крайен втори момент, който ще нарека сигма квадрат. Тогава това нещо, xn черта, минус очакването на хикс, знаем, че клони към 0, окей. Но ако умножа с корен от n, тук имам някакво число сигма, това клони по разпределение към n01. Тоест това тук е около 1 върху корен от n, защото като го умножа по корен от n става някакво число, макар и случайно. Сега какво е това n01, ако не знае? Това е стандартно, нормално разпределение. Добре, това го написах в този вид, за да видим това с скоростите. Аз по принцип го помня в този, не знам защо, така съм го запомнил от начало. Сумата, от нея трябва да извадя средното. Средното на сумата е n пъти по очакването на едно от тях и деля на сигма корен от n. И това клони към n01 по разпределение. Какво значи? Казваме, че някаква редица, ще пиша с yn, това нали е редица от случайни величини, които зависят от n. Клони по разпределение към y, ако f от yn, f е функцията на разпределение на yn от t, клони към f от y от t, това е клонене в нормалния случай, нормалния смисъл, за всяко t, което е точка на непрекъснатост. На f, y. Че тази дефиниция е малко странна, честно казано. Има една, която звучи така по-вероятностна. Тя е, че каквато и функция f да вземете, която е непрекъсната ограничена, то очакването на f от yn клони към очакването към на f от y. Това е друга дефиниция. Защото все пак започнах да говоря за дефиниция. Това вече си е пак сходимост в смисъла на анализ на DIS1. Добре. Но какво значи така интуитивно? Ами, че границата на това yn е вероятностно като y. По разпределение равно на y. Това е. Просто за да се дефинират добре нещата, в крайна сметка да станат математически, се въвеждат и формално какво значат нещата. Но интуитивно това просто значи, че разпределението в граница на тази случайна величина е стандартно нормално. Така че е хубаво да кажа какво е стандартно нормално. Казваме, че
и че n е стандартно, има стандартно разпределение. Глупости. Нормално. Ще дефинирам нормално и оттам. Нормално разпределение със средно μ и дисперсия сигма квадрат. Ако има плътност, която е 1 върху корен 2π сигма квадрат е на степен минус хикс минус мю на квадрат върху 2 сигма квадрат. Пишем n мю сигма квадрат. Значи, аз просто ще пиша n мю сигма квадрат. Това какво значи? Нормално разпределение със средно мю и дисперсия сигма квадрат. Тогава имам, че вероятността да е по-малко или равно на t, аз мога да си го сметна като интеграл от минус безкрайност до t от тази плътност. 1 върху корен от 2π корен 2π сигма квадрат. Тази константа идва от там, че това като го интегрирам трябва да стане единица от минус безкрайност. По e на степен минус, тук пак имам грешка, ще ми извините, писала глупава грешка, d хикс, ето е тук. Тук съм писал t, а тук хикс. Това е защото по принцип съм свикнал да пиша хикс, обаче сега се опитвам да пиша с t, за да нямаме малки хиксове и големи хиксове. Добре. Та така. Свойства. Имаме, че нормалното разпределение се оказва, че е линейно в някакъв смисъл. Ако събера две нормални, пак се получава нормално. Средното ще е средното събрани средните. Дисперсията също ще е събрани. Ако са независими. Другото е, че ако имам някакво нормално и го шифтна настрани с някаква константа, пак става нормално, но изместен. μ1 плюс c сигма 1 квадрат. Дисперсията, което е разсейването около средното, не се променя. Само самото средно ще се промени. И ако го умножа с някаква константа, пак става нормално. Тук е c квадрат, защото дисперсията на c по хикс е c квадрат по хикс. Така че дисперсията на c по това ще е c квадрат по дисперсията на това. Добре. И вече дойдохме до да мога да кажа какво е стандартно нормално. Казваме, че n е стандартно нормално разпределено, ако е разпределено като n01. Тоест, нормално разпределено с средно 0 и дисперсия 1. Неговата функция на разпределение е 1 върху корен 2π, само че сигма квадрат няма, по e на степен минус хикс квадрат върху 2. Изглежда доста добре. Колко му е функцията на разпределение?
интеграл от минус безкрайност до t 1 върху корен 2π е на степен минус хикс квадрат върху 2 dx. Тук пак съм направил същото. Сега, този интеграл не може да се сметне явно. Това е резултат от анализа, че тази функция е на степен минус хикс квадрат върху 2 няма примитивна. Не може да се изрази чрез да се пресметне явно. Тя си има неявна примитивна. Ето я. Не тази, да, някаква, не знаем каква е. Така. Тези неща можем само да им смятаме приближения. Ние дори не можем. Предварително трябва да се сметнем. Тази функция просто я кръщаваме фи голямо от t и когато ни трябва, ще гледаме някъде, където вече е сметната. Ние не можем да я оценим. Можем числено. Ако знаем много добре числени методи, можем и да почнем сами, но вече тези сметки са направени, най-вероятно с компютър, разбира се. Преди 200 години без компютър. Добре. Това е дефиницията на фи голямо от t. Как изглежда плътността? Ами ето така. Тази точка тук в 0 е 1 върху корен 2π. Това е. Някакви въпроси, ако не, мисля, че така като теория, то представяне на закон за големите числа, че средното клони към теоретичното очакване, средното на n копия към очакването на едно копие и централна гранична теорема, че ако вземете средно, за да вземем средното, по-скоро в този вид трябва, извадям очакването, това си клони към 0, окей, но ако умножа по корен от n, това отива към някаква константа. И забележете, този резултат не зависи от разпределението на хикс. Може да е експоненциално, може да е равномерно, нормално. Трябва само да има втори момент. Примерно, ако са като коши, няма да работи това нещо, защото кошито няма първи момент. И така. Хикс няма очакване. А тук един резултат който е важен във вероятностите, ако съществува на хикс на n-та, то съществуват всички долни моменти. На хикс на първа, на хикс на втора, до на хикс на n минус първа. Тоест, като видим, че на хикста няма, значи няма и квадрат, и трета, и четвърта степен и така нататък. Има пък разпределение, дето има t на хикс, но няма t на хикс квадрат. И затова някъде, ако видите, ако отворите Wikipedia, напишете Cauchy distribution, там на хикс не знам какво ще пише, в смисъл или ще напише няма, или undefined, или нещо подобно. И няма да пише нищо за втори момент, за дисперсията. Не дисперсия, точно втори момент. Очакването на хикс квадрат, защото щом няма на първа степен, няма и на втора. Тази теорема ни казва, че ако имаш на втора, ще да има и на първа. Така. Добре, достатъчно. Дайте да видим тия задачки. Задача 4.
Праговото напрежение на диоди, каквото и да значи това, от машина А е нормално разпределен с случайна величина с очакване 100. Значи имаме А е нормално с очакване 100 и дисперсия 49, а пък Б, диодите от втора машина са N 90-25. И сега има някакво предположение, което правим. Диодите от А и Б са равен брой. Избираме случайен. Каква е вероятността праговото му напрежение, някаква характеристика, ето тук я мерим. Характеристиката му да е по-голяма и равна 85. Аз малко сдъвках за вас условието, но в принцип е хубаво да си го прочетете сами, да се опитате да схванете. Но да, от една машина излизат така, не се знае точно, около 100 е някъде това, дето искаме да е по-голяма равна 85, ама не знаем точно как. Тук е около 90, избираме случайно и вероятността да е по-голяма от 85. Нека Хикс ще го кръстя избрания диод. Или диод, който сме избрали. Така. И искаме да видим вероятността Хикс да е по-голяма от 85. По формулата за пълната вероятност, това е с една втора ще изберем от А. С една втора ще изберем от Б. Това е формула за пълната вероятност, която аз малко съкратих. И сведохме вече задачата до смятане на нещо за случайно, за нормално разпределение. Вероятността А да е по-голяма равна на 85 е вероятността N 149 да е по-голяма равна на 85. Сега това как да го сметнем? Знаете ли? Или как бихте го сметнали? Как бихте продължили задачката? Искам да получа число. Окей, да, наистина. Трябва да го преобразуваме на стандартно нормално. И това е трудно човек да сети, ако не го знае, но аз затова се опитах да ви кажа. Аз ви казах вече тук, че за стандартно нормално това фи голямо вече някой го е сметнал. И наистина можем да го преобразуваме. Кое, все пак ще се го напиша, че по дефиниция това е точно интеграл 85 до безкрайност от плътността, която е 1 върху корен 2π по сигма квадрат по e на степен минус t минус 100 на квадрат върху 2 по 49 dt. И ето, хубаво, ама този интеграл, нали, хубаво, не ни дава нищо и не можем да го сметнем.
Затова, ако използваме просто линейността, можем това да го добутаме до стандартно. Т.е. тук да пише N01 и после ще използваме стойности, които някой вече е сметнал. Това е вероятността. Сега ще го направя подробно, като за първи път. 149. Първо валя 100. От двете страни. И сега това тук пак е нормално. С 0,49 да е по-равно на 85 минус 100 минус 15. Добре. Сега деля на 7. И получих N01 по-голям на минус 15 седми. И тук вече почват приближенията. Първо пише, че това е N01 по-голям на минус 15 7. Отварям си Google. Пиша минус 15 седми. Това е 2 минус 2,14. Сега за това какво правя? Ами отварям таблица. Ето такава таблица. Пишете в Google Normal Distribution Table и ще излезе, ако не. Тук съм отворил в... Видях, че има в Moodle, Миро е качил. Тук има една стандартна нормална разпределение, таблица със стойности. И мен ми трябваше вероятността едно стандартно да е по-голямо равно на минус 2,14. Значи, какво има в тази таблица? Има всякакви таблици, различни за това. Точно тази дава вероятността, ето тази, това, което е отцветено. Вероятността да сме по-малки или равни на Z. Моята стойност, която ме интересуваше, беше минус 2,14 и си намира минус 2,1 и следващия знак е 4. Минус 2,14 е ето тази стойност. 0,162. 0,162. Само, че в табличката пише по-малко или равно, т.е. ще напиша, че това е 1 минус вероятността N01 да е по-малко или равно на минус 2,14. И това от табличката беше 0,0162. Което е равно на... секунди, извадя две числа. 0,9838. Окей. Това е. Добре. Вероятността B да е по-голяма или равно на 85. Пробвайте се сами да го направите. Ще оставя 2 минути. Или една. 2, за да си намерите и таблица от някъде. B беше N9025. И тук чакам да ми кажете някой да каже стойност, ако иска. 2 минутки.
Добре. Сега ще видим дали е толкова. Първо стандартизирам и сега този път ще го направя всичко на една стъпка. Трябва да извадя средното. Първо вадя средното, тук става N025, след това деля на стандартно отклонение 5. Нали, като влиза вътре, става на квадрат. Значи, това е вероятността. Това тук става 1,1. По-равно на минус 5 върху 5, минус 1. Което е 1 минус фи. Да намеся и това нещо. Фи беше, напомням, по дефиниция, вероятността N01 да е по-малко или равно на минус 1 в случая. Фи от T е с T. Тук. Окей, отварям си табличката. Табличка. Ето. И гледам фи от минус 1 колко е. Минус 1 е 1,587. Минус 1, 0,0. Което предполагаме е това, което колегата е написал. Точно така. Супер. И отговора на задачата е 1/2 от сбора на тия неща. 1/2 от плюс новото. Както написах по-рано. По-рано. Защо е 1/2? Ето. Хубаво. Добре. Всички задачки за нормално разпределение така се решават. Стандартизирате и след това гледаме стойностите в таблицата. Следващата задача. Още две задачки правим и спираме. Следваща задача. Задача 5. Височината на прилив е нормално разпределена случайна величина с очакване 6 и стандартно отклонение 1,5. Значи тук е 1,5 на квадрат. Това е отклонението, а цялото е дисперсията. Сигма е равно на 1,5. И има дига, която е 8 метра. Каква е вероятността да прескочим дигата? Вероятността за наводнение, вероятността Хикс да е по-голямо от 8 е равно на въпрос. Тоест вероятността тая дига да не свърши работа. Това е прилива и да не свърши работа. Това е задачката. Ами, пиша си вероятността. Ще го направя, защото миналото го направихте, така че идеята е ясна вече. Вероятността N6 1,5 на квадрат да е по-голямо от 8 е равно на, стандартизирам, N6 и 1,5 на квадрат, вадя средното, деля на стандартното отклонение. Това е N01 вече. А тук е 2 върху 3 втори. 4 трети. Което е 1 минус N01. По-малко или равно на 4 трети. То искам да го направя до по-малко или равно, да си използвам таблицата. Това е фи от приблизително 1,33. Отварям си табличката. И гледам за 1,33. Внимайте да не се объркате като мене с минус 1,33.
но тогава пък ще получите много странен отговор. Което е 1 минус 0,9082. Което е приблизително това е 0,0918. Приблизително 9,2%. Тоест, с вероятност около 9% тази дига няма да работи. Няма да свърши работа. Б подточка. Б подточка. Колко висока трябва да е дигата, така че от 200 прилива най-много при един да има наводнение? Това го написах, защото това звучи наистина като някаква задача, която хората биха изисквали от човек, който планира. Всъщност те няма да искат това, не? Хората, разбира се, ще искат никога да няма наводнение. Но, примерно, по нашето моделиране, това наводнение може и да е с 10 на 100 височина прилив. И така. Вероятността това да се случи ще е абсолютно пренебрежима, но може и да стане с положителна вероятност в начина, в който сме моделирали задачата. Затова някак си това моделиране до някъде е грешно. Аз си спомних сега, затова се замислих малко. Пример от една книга, който беше, дали не е от учебника на Фелър. Примерно, колко живее един човек? Как бихте моделирали това нещо? Бихте казали, максималната възраст е 100. Да, ама има хора, които са с повече от 100 години. Значи не е точно така. И колкото и голямо число да кажете, 120, 130, 200, може да се окаже, че винаги някой го надживява. Така че е по-добре по-скоро да си дефинирате някакво вероятностно разпределение, като нормалното, което ще, да кажем, около 80 години ще има средно и около него ще флуктуираме най-често и има някаква положителна вероятност да сме повече от. Тя ще е 0,0000 и така нататък. Примерно в физиката, ако сте гледали малко квантова механика, знаете, че когато се казва нещо като кладенец, мисля да се използва, има една точка тук, между тези две прегради, които никога не може да пресече, потенциални прегради, и обаче се оказва, че ако квантовата механика е вярна, за което някои неща се вижда, че в експерименти добре се държат, очакваме някои неща да са верни, има положителна вероятност ето тук да се намира този квант, то дори не е квант, частица. Има положителна вероятност да прескочи тези прегради, които от класическата механика няма как да прескочи. И са се базикали мои приятели, че ако вземете и почнете да бутате стената с пръст, има шанс, ако цял живот така си бутате, да мине пръста през стената. Същото като тук.
Само, че един пръст, нали, е направен от 10 на или коя си степен частици. И ако вероятността да мина тази преграда е 1 върху 10 на 20, примерно, а пък аз имам в пръста си още 10 на 10 частици, т.е. цялото нещо стане 1 върху 10 на 30. Или на 10 на 10 на 20, значи 10 на 200. Все тая нещо на голямо, това е достатъчно голямо. Така че това, че нещо има положителна вероятност, не значи, че ще се продуцира в реалността. Окей. Това беше просто да ви кажа, че в крайна сметка, като си моделираме нещо с нормално разпределение, ние позволяваме и някакви огромни стойности, както и отрицателни стойности, които са невъзможни, но с толкова малка вероятност, че това моделиране звучи окей. Добре, колко трябва да дига, така че от 200 прилива да има максимум едно наводнение? Търсим C, такова, че... и другото, което исках да кажа е, че ние това не можем да си го осигурим, но трябва да е средно да го мислим. Търсим C, такова, че вероятността Хикс да е по-голямо от C е по-малко от 1 върху 200. Средно в по-малко от 1 върху 200 случаи ще прескочи дигата. Това значи цялото това условие. Хората не мислят добре в вероятности. Никой няма да поиска дига, която работи в 199 върху 200 от случаите. Те ще поискат нещо такова, което не отговаря в вероятностен смисъл на нищо. Добре, така. И сега пак се стандартизирам. Това е вероятността. Ще го напиша. 61.5 на квадрат да е по-голямо от C, да е по-малко на 1 върху 200. Стандартизирам. N01 да е по-голямо от C минус 6 върху 1,5. Добре, това е 0,005, ако не се лъжа. Така, 5 върху 1000. Това е 1 върху 200, точно така. И сега, отварям си. Искам това тук е фи от по-голямо. Значи първо трябва да го направя на 1 минус вероятността N01 да е по-малко равно на C минус 6 върху 1,5, да е по-малко равно на 0,005, за да напиша вече фи. Ето това тук фи. Вероятността фи от C минус 6 върху 1,5. Ето това. Това го прехвърлям. Става 0,995 с минус, умножавам по минус 1, 995. Сега отварям си табличката. Отварям си табличката. И търся кога фи ми е по-голямо от 0,995. 995. Ето тук вече е по-голямо. Ето това е първата стойност. Ще взема първата стойност, за която е възможно. За всички следващи е вярно. 2,58. Добре. От таблицата. C минус 1,6 таблицата можем да вземем. C, което изпълнява. Ето това C минус 6 върху 1,5 ще даде 2,58. C ще е
1,5. Ама ние можем да вземем и да е, може и повече. Пак ще е изпълнено. 1,5 по 2,58 плюс 1,6. И това е някакво число. Сега ще го тук обърках. Тук е 1,5. Какво е това 1,6 въобще? Откъде идва? То е 6 просто. C минус 6. Ще ви кажа защо според мен обърках. Защото получих 5,4. Значи дигата ми трябва да е 5 метра. Ние получихме, че за 8 метра е 10%. Значи трябва още повече. По-голяма да ми е дига, така че с вероятност половин процент да не работи. Така че това е 1,6. Не знам откъде съм си го избрал. Тук е просто 6 и 2,87. Тоест, ако дигата е с височина по-голяма или равна 9,87, то вероятността да не помогне е по-малка от 1 върху 200. Това получихме ние. Нито че е точно 1 върху 200, нито че ако е 9, точно 9,87. Това получихме. Окей. Ами, само ще кажа следващата задача, защото само ще скицирам за 2 минути. Монета, за която вероятността за падане на ези е 3/4, се хвърля 2000 пъти. Ще хвърляме монета с вероятност ези равна на 3/4 2000 пъти. Вероятността хвърляме ези 3/4, хвърляме го 2000 пъти. Каква е вероятността бройката езита да е между 1,475 затворено се тая и 1,535. Ние ще правим приближение така или иначе. Сега, какво можехме да направим до сега? Можехме да кажем, да, тук хвърляме монета 2000 пъти, значи хикс ми е биномиално с параметри n 2000 и 3/4. Хубаво. И трябва да сметна вероятността хикс да е равно на 1,475 плюс вероятността хикс да е 1,535. Окей, това ще е абсолютно точният отговор, но ние ще правим приближение сега. Едно приближение, което бяхме обсъдили на консултация или както му казваме, беше с Пуасоновото разпределение. А сега с нормално. Аз с нормално винаги си го правя, защото мога да си го изведа доста лесно. То се оказва, че да, очевидно. Вие може би сте правили сте на практикумите такива картинки. Ако си направите едно биномиално, то изглежда ето така функцията му на разпределение. Тя е дискретна, затова става на хистограма. А пък
Когато n става много голямо, тази картинка тук от хистограмите, вие дори може да спрете да видите, че са хистограми, започва да прилича на нормално разпределение. Така че биномиалното 200, 2003 прилича на нормално и какво му е средното? Ами средното му е средното на това. Средното на биномиално е 2000 по 3/4, а пък дисперсията е 2000 по 3/4 по 1/4. Така че това е разпределението, това е приближението на биномиал с нормално, ако знаете, че въобще такова би било смислено от тук. Сега, как човек това, аз никога не съм се го мислил така, ами хамалски тръгвам да си го извеждам. Идеята е, че биномиалното, хикса, мога да си го напиша като хикс1 плюс хикс 2000, където всяко ми представя хвърляне, т.е. хикси ми е Бернули, само една монетка с параметър 3/4. Тогава от централната гранична теорема имам, че сумата на тези, което е хикс, минус n пъти очакването на едно от тях, 3/4, върху корен от 2000, сигма корен от n. Сигмата на това е корен от 3/4 по 1/4. Нали? Бернули беше p по 1 минус p по корен 2000 и това клони към n01. Това е математически глупости. Ами това е n01. Аз като написах клони, трябва да имам нещо, някаква редица, пък аз съм си фиксирал 2000. Ако бях написал просто n, е тук n, n и тук n, можех да напиша, че това клони по разпределение към n01, което е математически резултат с n. Това е вярно. Какво мога да направя? Мога да направя, тук е малко тип статистика вече, взимам си един математически резултат, който окей, и сега казвам, и то не е клони, ами е приблизително равно. Или дори мога да напиша, че е равно по разпределение, което не е вярно. Не е вярно това. Но е приближение, което на практика може да се окаже, че работи добре. Ако n е по-голямо от 20-30, примерно, мисля, че това разпределение работи, приближение работи добре. Добре, в момента, в който вече получите това, искаме да сметнем просто вероятността n 2000 по 3/4, 1500. А пък това е 2000, не знам колко е, 16, 370. Да кажем, това да е между 1475 и 1535. Това го търсим, стандартизирам си, т.е. пиша, тук ще напиша N01 и си вадят 1500 от двете страни и деля на корен от 375. Когато искам някакво нормално разпределение да ми е между тази и тази стойност, това да ми е алфа 1, това да е алфа 2, чрез табличката как бих си го изразил, ами това е точно фи от алфа 1 минус фи от алфа 2. Значи това е приблизително фи от това минус фи от това. И виждате, че доста по-лесно то това. Може да се сметне, разбира се. Ще напишете една програма, пак биномиални коефициенти, трябва да го тези биномиалите трябва да го правим динамично, защото иначе много бавно се смята, пък на го си
мех. Така че правим това. И става бързо. Сега колко е добро това приближение, друг въпрос. Но е добро. Се оказва за големи N. Ами хубаво. Това е